Здравейте, скъпи приятели! Отново с вашите въпроси в прекрасните дни около Коледа и Нова година. Честитя всички празници на всеки един от вас. Започвам с темата, която повдига Камен Мерджанов, а също така по нея коментира и Христо Паше. Въпросът на Камен Мерджанов е да обясня малко по-подробно правилата за гумите за следващия сезон, които очевидно предизвикват страшно много коментари. Значи започвам с това, че за следващата година всеки един от пилотите ще има на разположение, ще има възможност да избира между три различни модела гуми. Знаете, въвежда се един допълнителен модел гуми, супер-супер софт, който ще бъде възможно най-мекия, а пък от Пирели са длъжни според регламента на FIA 15 седмици преди състезанията извън Европа и 8 седмици преди състезанията в Европа да уведомяват отборите кои три типа гуми ще бъдат на разположение за конкретното състезание. Започваме с избора на гуми, който ще може да прави всеки един пилот, дори не всеки един отбор, а всеки един пилот конкретно. Става дума за следното. 13 комплекта гуми ще бъдат на разположение на всеки един от състезателите от тези три модела. Примерно за първите състезания това са софт, медиум и супер софт. Най-мекият модел гуми няма да бъде на разположение. Всеки пилот ще разполага реално с избор обаче от 10 комплекта гуми, като защото 3 от тези 13 комплекта гуми вече ще бъдат избрани от Пирели. Т.е. Пирели ще избере един комплект по-твърди гуми, един комплект по-меки гуми и един комплект гуми, който ще се използва от пилотите в квалификацията. Това ще са гумите, така наречени гуми за Q3. Като обаче тези гуми за Q3, пилотите, които не участват в Q3, ще имат на разположение да използват в състезанието, нещо, което е много различно от миналата година. Значи, започваме с разпределението на тези 13 комплекта. Три от тях вече са избрани от Пирели. Едни по-твърди, едни по-меки, които трябва да бъдат използвани в състезанието. И едни гуми за квалификацията. Пилота трябва да избере от следващите комплекти гуми своите различни смеси за използване по схема. В първите 40 минути на петъчната тренировка избира един комплект гуми. След това има на разположение възможност да избере още два комплекта гуми в първата тренировка, т.е. три комплекта гуми от 10 вече са използвани. Във втората тренировка, както и миналата година, един комплект твърди, един комплект по-меки гуми ще използва всеки. Станаха 5. В съботната тренировка преди квалификацията отново два комплекта гуми ще трябва да бъдат върнати на Пирели. След това обаче Пирели доставя своите два комплекта, едните по-твърди, едните по-меки, отново на отборите, т.е. те пак ще имат на разположение 6 комплекта плюс един за квалификацията, както беше и миналата година. И това разпределение на гумите обаче няма да е предварително фиксирано, както беше през миналия сезон. До миналия сезон в първата тренировка всички използваха един комплект твърди гуми в първите 30 минути и още един комплект твърди гуми в оставащите 60 минути. Във втората тренировка един комплект меки, един комплект твърди гуми и в третата тренировка меки и твърди гуми. Сега целият този избор, както и по-нататъчни избор вече в самата квалификация, ще бъде правен от самия пилот. Значи, продължаваме нататъка с избраните гуми, които пък всеки един пилот трябва да заяви пред Пирели най-малко 2 седмици преди самото състезание, за да може Пирели да ги достави в камиона си. В квалификацията, отново трите части на квалификацията, всеки ще има право от вече избраните свои гуми, предварително избрани, да работи с комплектите. Стартирането в състезанието за пилотите в топ 10 пак ще става с гумите, с които са постигнали топ резултата във втората фаза на квалификацията, в Q2. А разликата, която има в много сериозна, много важна степен от миналогодишния сезон с използването на меките гуми за Q3 от пилотите след топ 10, ще прави състезанията още по-интересни. Значи, 13-те комплекта гуми за всеки един от пилотите се допълват естествено с гуми за мокър асфалт, 4 комплекта интермедия и 4 комплекта гуми за екстремно мокър асфалт. Ако в петък вали, вече
априори, по правилата на FIA и на Pirelli, всеки един пилот ще получи още един комплект интермедия, за да не стане така, че всички да стоят в боксовете, както в миналото, и да чакат времето да се поправи и тогава да излезат на пистата с гуми интермедия, за да пазят тези свои 4 комплекта, които до сега имаха в целия уикенд. Тоест сега в петък ще имат възможност да получат един комплект, но само интермедия. Значи гуми за екстремно мокър асфалт допълнително няма да има. Което обаче означава, че презумпцията за формирането на правилата през следващия сезон е в посока на използване на гумите и излизане на автомобилите само когато времето е сравнително добро. Тоест при много лоши метеорологични условия състезанията ще бъдат прекратявани, няма да има тренировки и така нататък. Сега, трудният за разбиране момент, който не е и достатъчно ясно формулиран още и ще има допълнително разяснение по него, е точка 24.4H, мисля, че беше от спортния регламент за 2016 година. Тази точка касае начина на използване на гумите тогава, когато в хода на състезанието вали, а след това времето се подобри или състезанието е рестартирано и пилотите трябва да използват и гуми за сух асфалт. До сега правилата бяха много прости, че беше задължително, както и сега ще бъде задължително, се използват и двата модела задължително избрани гуми от Pirelli, поне един от тях трябва да се използва от пилотите в състезанието, плюс, примерно, втория комплект може да е този, който всеки един от пилотите си избрал. Сега обаче, според новата формулировка на правилата, би трябвало да се използват, поне така е формулирано за момента това изискване, да се използват и двата комплекта сухи гуми, което е много сложно за изпълнение, ако примерно в последните минути само трябва да се използват сухи гуми, как да бъдат сложени и двата. Ако това не се случи, има наказание и така нататък, мисля, че ще има допълнителни разяснения и вероятно правилото ще бъде по-ясно формулирано, че тя да се използва просто един от задължителните комплекти гуми, т.е. един от тези два модела гуми, които Pirelli преди уикенда, от тези три комплекта, са дали на всеки един пилот да използва. Използване на гуми също е формулирано по един нов начин в правилата. Използване на една гума значи да, с нея да бъдат направени най-малко три обиколки. До сега не бе така ясно разяснено използването на конкретен модел. Ще бъде наистина безкрайно интересно кой как ще работи с гумите през новия сезон. Те ще бъдат като цяло отново малко по-меки, няма да може да се правят състезания с използването на стратегия само с едно единствено спиране в бокса. И от тук към въпроса на Христо Пашев, дали не се отива твърде, твърде далеч в тази посока. Отново това връщане към меките гуми от 2012 година. Този хазарт, който често пъти предопределя успеха в едно състезание, не максималната скорост, не умението на пилота, не е ли по-добре да се върнем към твърдите, издържливи гуми, които правеха над преварите интересни пилотите, ги натискаха до края на възможностите на колите. Много е дълъг този въпрос. Пак влизаме в политиката и в това, че именно чрез гумите и чрез всичко онова, което организацията на Формула 1 в момента изисква от Pirelli, състезанията някак си трябва да станат по-интересни, вместо да се търси онова изравняване на силите, което имаше в миналото между големите отбори и оттам да идва интереса в спорта. Но продиктуването на подобен тип подход, ориентацията към това чрез гумите да правим състезанията интересни, идва от това, че не искаме да променяме другите правила и да не влизаме пак в най-голяма тема за парите и за начина, по който се управлява спорта. Просто отново, чрез някаква козметика, чрез някакви изкуствени за мен промени, се търси някаква атракция, да видим как ще проработи всичко. Иначе от Pirelli изпълняват хората съвсем коректно, инвестират в все по-нови и нови технологии, в този допълнителен модел гуми. Сега те три различни модела, които всеки пилот ще има право да използва, със сигурност ще направят уикендите по-интересни, по-разбъркани. Самия начин, по който пилотите ще бъдат на пистата, вероятно в първите 5, 6, 7 до 10 състезания ще бъде различен, но след това всеки ще хване стратегията, ще види кога ще използва по-мекия комплект, по-средния по твърдост, най-твърдия,
всяка една писта има характеристики, които повечето екипи познават. Но поне в началото на сезона, от гледна точка на гумите, отново ще бъде безкрайно, безкрайно интересно. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.